Аз съм Ендър и днес ще ви покажа един туториал. И то е как да играете на повече от 32 чонка. Не съм сигурен, но мисля, че може и на един. Така, както знаете, хората с по-силен компютър играят на 32 чонка. Но 32 чонка влизат повече. Но ако мислите, че компютърът ви е зверски и може да побере абсолютно всичко, искате да виждате много повече, си го направете на 100 чонка. Ако искате на 1000, на колкото си искате. Така, първа стъпка към това нещо е да си влезнете ето тук. Втора стъпка е да напишете AppData. То ще ви излезе на екрана. И цъкате на Roaming. Цъкате .Minecraft. И ето това, всичкото ви излиза. Сега, чуйте с какво да направя. Какво правя сега? Какво да правя сега? Много ясно, че Options. Цъкате на Options с документа и ви излиза ето тези неща. Така. Сега. Просто, ако искате гамата, тя по принцип е на едно. Ако искате да виждате, слагате 3 нули. Това е една от най-добрата гама. И така. Saturation. Saturation не действа, затова не го пипам. Saturation, мисля, че беше на едно стар. Не го барайте него. И ето го. Render Distance. Сега. Чуйте с какво е Render Distance. Render Distance са ви чънковете. Накратко. Просто изтривате това число от 16, 32, 2. Преди малко, нали, за да си махна 100, играх на 2 и сега съм на 16. И просто пишете избраната сума. 10, 100, 1000, 10 000. И така. Но аз ще съм сега на 16. Даже бих искал на 24. Не, няма барам. И просто натискате секунда. Натискате хикса и сейф. Ако ви е на английски компютър, ще е сейф. Така, сега, просто като си влезнете в Minecraft, в момента не ми се влиза, защото до сега бях вътре, имате гама и Render Distance. Можете да ги махнете, като си влезнете в вида на настройките и Bright, за да махнете гамата Brightness го слагате на Moody и след това пак го слагате на Bright. А за да махнете Render Distance, слагате с чънковете за малко на 2 и след това на 16 или на 32, де да знам вие на колко сте. Така, благодаря, че гледахте. Надявам се туториалът да ви е помогнал. Ще се видим следващия път. Чао!